Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще се опитаме да направим версия 2 на Тъп циганин Наско, The циганин. Как си? Добре, много съм пушен. Аз много пуша трева. Много е просто. Какво прави там баща ти? Какво прави? Бички с желязна ръка. Събираме цял Добре, ден. тихо сега, тихо. Какво става сега? Абе, не яшка лъфа, бе. Какво става сега? Кажи. Какво става семейство? Много съм пушен. Добре, сега слушай. Повтаряш ли мен? Автобуса, автогарата, къде спира? На спирката. Абе, повториш ли мен? Автобуса, автогарата, къде спира? Автобуса на спирката. Много е прост. Добре, повтаряш ли мен? Автобуса, Автобуса. автогарата. Тугарата. Я пак автогара. Тогара. Къде спира? Надолу. Чак там долу. На спирка. Майко. Какво е много зле. Добре. Пак. Добре, дай малко думички. Цариградско шосе. Сари шосе. То тотално са запети. Млечна царевица. Мешна сарца. Млечна царевица? Мечна сарса. Майко, добре. Кажи. Попна сарса. Добре, мъкни бе. Кажи тир. Трик. Автомобил. Автобус. Я пак трик. Тир. Пак тир. Много си просто. Дай тир, бе, кажи тир. Тир. Добре, и този път го каза. Дай тир. Много стига, спри сега. Значи, като накарам да кажеш къде спира, казваш на спир. Тотално се повърхах от тебе, бе. Майко, добре. Сега, what's your name? What's your name? Не, когато питам what's your name, казваш I'm Bob Marley. What's your name? Boss Мъкни, бе. name. Когато тази думичка, когато не разбираш, казваш I'm Bob Marley. What's your name? What's your name? Абе, много си прост, бе. Кажи, след what's your name, казваш I'm Bob Marley. Bob. Не сега, бе. What's your name? Boss your name. Абе, кажи Bob Marley. Bob Marley. Така, всяк факт Bob Marley го кажеш след what's your name. What's your name? Bob Marley. Най-сетне. Пак what's your name? Boss Marley. Добре, докара го поне. Така, what is this? Load is this. Майко! Добре, сега това не го уточнихме. Майко. Автобуса, автогарата, къде спира? На спирката. Автобуса, автогарата, къде спира? Автобуса на спирката спира. Абе, след автобуса, автогарата, просто кажи къде спира. Чак там долу. Повтаряй, бе, човек. Автобуса, автогарата, къде спира? Кажи по-бавно, че не разбирам. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Тогарата. Къде спира? На спирката. Мали. Това ще си просто изпаднал. Добре, последни думи. What's your name? Лосли лейм. Добре. Царевица, кажи. Сарвис. Цариградско шосе. Добре, значи това беше. Съм ходил. Там ли си ходил? И ядах поп на меч сарвиса. С кого си ходил там? Возиха ме стирк. Стирк. Кирк. Добре. Чукме. Какво прави вчера с баща ти? Чукми ми. Какво прави вчера с баща ти, като дойде? Чукми ми. Желязо. Чукни ми. Няма желязо. Чукни ми. Айде последно. Автобус, автогарата, къде спира? Вече ти каза, там долу на спирката. Мали, това е
беше от нас, дами и господа. Опитахме се да присъздадем Наско да циганин, но той се е по-тъп. Няма какво да се прави. Това е нашия... Добре. Това е истинския циганин. Това е истинския циганин. Това е истинския Наско да циганин. Добре, това беше от нас. Циган. Как го тук, бе, циганин?